Може да и по-казано. Добро утро, госпожи и господа. Петък е. Отдавна не съм казвала тази реплика преди летните ни ваканции. Петък е, наистина знаете, че обичам да завършвам седмицата красиво, за да е красив и вашия уикенд. Днес имам много специални гости. Те са от Барселона и са гости на Международния куклено-театрален фестивал Пиеро. Тъй като ние няма да говорим на чужди езици, в смисъл аз с тях съм поканила две красиви млади момичета, Николета и Ивет, които ще правят директен превод в ефир. Тук при нас са гостите от Рокамора театър. Добро утро! Buenos días! Искам да ги помоля да приведеш, да се представят сами. Dele vuestros nombres. Yo soy Carlos Canillas. Аз съм Carlos Canillas. И Susana Rodríguez. И Susana. И Susana Rodríguez. И Susana Rodríguez. Вие сте семейство. Vosotros sois familia. Sí, somos pareja de hace muchos años. И сте за първи път в България. Y estáis por primera vez aquí. Sí. Какви са вашите впечатления от България? Харесва ли? ¿Qué pensáis de Bulgaria? ¿Qué? ¿Qué pensáis de Bulgaria? ¿Os gusta? Es un país muy... Los días que llevamos aquí. Es un país muy acogedor, una gente muy, muy amable siempre. Muy parecida a nosotros. Yo creo. Испания много прилича на България, много приятни хора и ни харесва много. Какво мислите за куклено-театралния фестивал Пиеро, на който вие сте на гости? ¿Qué pensáis del teatro Pierrot, de que son enviadas? Del festival? Sí. Sí. Bueno, muy bien, hay representación de muchos países diferentes, estilos de teatro también muy diferentes. Y por tanto, en un festival de una semana se acumulan muchas visiones del mundo del teatro y eso es muy interesante, poder ver la variedad. Участват много различни страни, много различни стилове на театър се показват и интересното е, че се обединяват в един фестивал, което е най-хубавото. А как мислите, кой е по-искрен, хората или куклите? ¿Qué pensáis que son más buenos, la gente o la muñeca que dicen la verdad? ¿Quién dice la verdad? На кой може да се вярва повече, на хората или на куклите, ако не може да разбере въпроса? ¿En la muñeca o en la gente? ¿En qué puedes creer? Una pregunta difícil. No otro de más. Es cierto, la marioneta... No engaña, la marioneta es aquello que representa ser. Yo siempre digo que la marioneta tiene una ventaja sobre el actor. Y es que la marioneta no necesita fingir, no necesita actuar. La marioneta no necesita hacer nada. Porque la marioneta ya es el personaje. Por tanto, juegan con la verdad. Él esperaba esta respuesta. Gracias. А как се вдъхва живот на една кукла? Знам, че вие сами изработвате вашите кукли. Трудно ли се вдъхва живот на куклата? ¿Cómo se da vida a una muñeca? Con mucha paciencia. ¿Sos no un mani? Y un poco de habilidad. ¿Y malco ta habilidad? Sí, de capacidad de hacer, ¿no? De una pravis. Sajuani, da, tan no lo Con la marioneta primero tiene que ser bien construida. Първо куклата трябва да е добре направена. Y luego tiene que manejarse bien. И след това трябва да е построена добре, да изглежда добре. Какво означава да е добре направена, го попитай? Какво означава да е добре направена? Que tiene que estar construida bien. Que los movimientos que tiene que hacer en escena. Като изработка, може би? Не, движенията, които трябва да прави на сцената. Han de estar bien hechos, por tanto, las articulaciones
construidas. Los hilos en las posiciones correctas. ¿Sí? Sí. Lo he dicho. Para que luego el trabajo del manipulador. Sea lo más fácil posible. Si una marioneta está mal construida. Aunque el manipulador sea muy bueno. La marioneta no se moverá bien. Y si la marioneta está bien construida. Y el manipulador no es bueno. La marioneta no se va a mover bien. Той предизвика следващия мой въпрос. Тях ги наричат марионисти, доколкото знам. Питам го, какви качества трябва да притежава един, какви качества трябва да има един марионист и всеки ли може да го прави? ¿Qué tienes que saber hacer para ser marionista? Може ли, например, и на мен да ми покаже как да го правя и аз да го разбера? Трябва ли да имам по-специални качества? Puedes demostrar a ella cómo tiene que ser un marionista y puede ser ella marionista o no. Difícil de teorizar. De hecho, es muy difícil que una persona simule una marioneta. Más bien es al revés, es la marioneta la que simula ser persona. Това е куклата, която симулира човека. Es más fácil. Много е трудно. Значи не всеки може да го прави. Но todos pueden hacerlo. Ser marionetista. Bueno, como tocar un instrumento musical. Както да свириш на нещо, на някакъв музикален инструмент същото е. Aunque tengas un muy buen instrumento, si no sabes, si no practicas. Ако дори да имаш, например, някой много добър музикален инструмент, ако не знаеш да свириш, ако не го практикуваш. Si no tienes sentido musical, ако нямаш чувство музикално, няма. No va sonar. Con las marionetas es más o menos lo mismo. С куклите е почти същото. Tú puedes ser un buen marionetista o puedes ser un virtuoso. Можеш да бъдеш много добър марионист или един виртуалист. А питай го той как определя себе си. ¿Y tú qué pensáis de tú? De tú mismo. No es lo que yo piense de mí, yo creo que lo hago bien. ¿Toy me que lo prave добре? Pero la crítica internacional. No, internacional, ¿una crítica? Reconoce mi trabajo con las marionetas como uno de los mejores en Europa. ¿Y другите мислят, че то не е добър в Европа? Son ya 37 años. Той вече 36 години. Que me dedico profesionalmente a la marioneta. Yo trabajo profesionalmente con las marionetas. Y bueno, y eso me da. Si he conseguido sobrevivir tantos años trabajando como marionetista, por algo será. Толкова време работи такъв, че няма как да не се съвършен. Помните ли първата си изява, първата си пиеса? Recuerdas tu primera Mi primera experiencia con las marionetas. Sí. Sí, sí. ¿Cómo ves ya? ¿Cómo era? ¿Cómo era? Fue en Barcelona, en la calle. ¿Ves en Barcelona, no? ¿Lista? En la zona del barrio gótico, que es la parte de la ciudad vieja, de la ciudad antigua. ¿Която беше на готичната част, която е от старата част на градът? Красивата. Sí. Y actuábamos con la gente alrededor. Y го правихме с минавайките по улицата хора. Y nosotros pasábamos el sombrero para recoger algo de dinero. Y ние минавахме, за да убираме парите. Всъщност правихме спектакъла. Y fue muy muy intenso. Intenso. Muy ¿entiendes? Sí, intenso, muy fuerte. Беше много силно чувство. La emoción de mover la marioneta en público. Emoción de morder cuclata pred público. Y ver la reacción de la gente ante los movimientos que yo le daba. Y да виждаш реакцията на хората докато го правиш. А каква беше реакцията на хората докато го правите? И qué era la reacción al público. De sorpresa, de sorpresa. según cada momento del número fue muy
muy agradable. Всеки момент от спектакъл беше много интересен, много добре възприемащ публиката. Y yo sigo manteniendo siempre en cada espectáculo, sigo manteniendo esa misma ilusión y esa misma inocencia. Y с всеки спектакъл вижда същото от публиката, същото изражение на лицата. Добре, аз имам още един въпрос, преди да ги помоля да направя демонстрация за зрителите на телевизия Загора. Искам да ги попитам, че с вас започна куплено-театралния фестивал Пиеро, с вашите пиеси солистът. Con vosotros empezaba la fiesta Пиеро, ¿no? Sí. Да. Вие дадохте старт, така да се каже, на 8-то издание на Международния фестивал Пиеро. Vosotros daba el start de Пиеро. Era es primero. Sí. Как реагира българската публика на вашите пиеса солистът? ¿Qué pensaba el público de vosotros? В частност Старозагорската, може да го преведеш. En Стара Загора. Cuando terminó la primera representación, como ha pasado con la segunda, el público se acerca. ¿Първата секунда ли каза? Първия спектакъл на първата секунда публиката се приближи. Заинтригува ги, значи. Се заинтригува много публиката. И el público está muy contento. И беше много доволна. Valora mucho el espectáculo, donde hay personajes muy diferentes. Продължи много спектакъла, където има много различни персонажи. Algunos son muy divertidos. Някои са много забавни. Otros, como Pierrot, son muy melancólicos, son muy poéticos. Някои, като например Пиерот, са много меланхолични и много поетични. И el público conecta muy bien con el espectáculo. И публиката много хареса този спектакъл. Добре, нека да видим и ние част от този спектакъл, който така трогна старозагорската публика. Бабо, ще ги помоля да направя демонстрация в момента. Бабо, и Саверон парти дел спектакъл. Имат нужда от музика, доколкото разбрах. И те не си сита. Музикален съпровод. Имаме ли готовност, колеги, за музикалния съпровод? Имате ли готовност да направите една демонстрация с куклата сега пред зрителите на телевизия Загора? Керей са сега на демонстрация на ора? Си, кумаро. Да, разбира се. Да, каза, че тук ще направи. Или ке... Трябва да пусне музиката. Кога трябва да пусне музиката? Ора? Ла музика? Сега. Сега, добре. Колеги, моля, пуснете музиката. Esperáis un poco para la música. Ah, sí. En cuanto suene empezamos. ¿Por qué no se oye aquí en el estudio? Той се нуждае първо от музиката, за да започне демонстрацията. Necesitáis primero a música para empezar. Sí, la música da el pie al inicio del espectáculo. Музиката, която беше на спектакъл. Porque le da el ambiente. Pero si hay algún problema, lo hago sin música. Но ако има проблем, мога че без музика. Ние ще разберем след малко, но нека да задам още един въпрос, така или иначе, докато колегите се оправят с този технически проблем. Нормално е живо предаване, няма как да няма такива неща. Искам да питам, коя публика е по-топла? Барселонската или Старозагорската? ¿Qué público es más caliente? ¿En Barcelona o aquí? Yo creo que son muy, muy parecidos. Много се приличат. Всички казват, че старозагорската публика е много силна. Най-силната в България. Todos dicen que el público de Стара Загора es muy fuerte, muy caliente. Вярно ли е според тях това нещо?
Sí. ¿Es verdad? Yo, la verdad, no he notado ninguna diferencia con el público latino con el que habitualmente trabajamos. Es muy, Тоня, muy parecido. Тоня, вижда никаква разлика почти между латинската публика. Много се приличат. Sí, sí. Las reacciones de reír, de aplaudir... Реакцията на аплодисментите, на смеха... Son iguales. Еднакви са. Емоционални са. Емоционални, много. Está muy bien. Много е добре. Вече имаме музика в студиото. Да, той ни маха за довиждане. Благодаря ви много. Аплодисменти получавате от всички наши колеги. Това е наистина нещо страшно трудно, поне така изглежда. Es muy difícil. Eh? Es muy difícil el espectáculo. Bueno, un poco. La técnica es sencilla. Eh? Да, малко техниката е чувствителна. Здравей. Hola. Hola.
Как усъумявате вашата емоция да вдъхнете на куклата? Много ми е интересно. Como podéis elegir? В смисъл такъв, винаги ли е в настроение да играе, да е забавен или се случва понякога да няма типичното настроение да забавлява хората? Todas las veces sois divertidos o no? Hay números que son divertidos como este. Има номера, които са забавни като този. Otros no tanto, como el número que decía antes de Pierrot. И като този, например, който бяхме направили в Pierrot, той не е толкова весел. Donde hay, se explica una historia muy emotiva, con mucha poesía. Където се разказва една история с много поезия. Y otros pues son números de baile. Y някои, които са танцеви номера. Por ejemplo, un bailarín de claqué, de tip-tap. Например, този танцор, който играхме в Перо. También una bailarina de flamenco. Също една танцорка на фламенко. Y así diferentes son seis marionetas en total en este espectáculo. Seis marionetas son en este espectáculo. Con los cuales hago siete números. Son siete números. Y todos los personajes tienen algo muy especial que ofrecer al público. Y todos los personajes tienen algo muy especial que ofrecer al público. Otro de los personajes que la gente gusta más. Други персонажи, които на публиката се харесват много. Es un abuelo. Е един дядо. Que conecta muy bien con el público. Който се свързва много добре с публиката. Es un abuelo. Un abuelo que no tiene muchas ganas de hacer nada. Един дядо, който не му се ще да прави нищо. Pero en el espectáculo hace mucho. Y al final, el último número. Но за спектакъла прави много и накрая за последния номер. Que lo interpreta también él. Който го прави също той. Le enseñamos a patinar con patines a ruedas. А кара ролери. Да, ние имаме снимки, но не беше подходящо да пускаме всички материали. Аз не знам дали вие забелязахте, но през цялото време усмивката беше на лицето ми. En todo el espectáculo que vemos ahora, tenía una sonrisa en la cara. Защото аз искрено се забавлявах. Така ли реагира и другата старозагорска публика на това, което правихте? На солистът, на пиеста солистът. Por eso caso es la pública en Стара Загора, está así? Yo creo que sí. Sucede aquí, sucede en todas partes. Cuando surge ya la primera marioneta, sorprende y es inevitable que aparezca la sonrisa en el espectador durante todo el espectáculo. Още с първата кукла, която се представя, първо има една изненада на лицата им, после се появява усмивка, която е през целия спектакъл. Какво е усещането да оправяш лошото настроение на всички хора? Como es cuando... Чувствува ли се специален по някакъв начин, че може да развесели всеки тъжен човек? Te sientas especial porque puedes divertir toda la gente. Si se sienta mal o bien. Bueno, yo creo que soy muy afortunado de poder hacer sonreír al público. Мисля, че мога да го правя това нещо, да карам публиката да се смее. Той със сигурност го прави. Аз го питах какво е усещането, като го направи. Чувства ли се удовлетворен, че ги е разсмял, че ги е развеселил, че те вече не са в лошо настроение? Това ми беше въпрос. Те го става серно? Мучисимо, кларо. Много му харесва да ги прави. Харесва му да развеселява публиката. Защо участвате в този фестивал? Porque habéis participado en esta fiesta. En este festival. Porque tenía mucho interés en venir a Bulgaria, conocía ya el festival de otras ediciones, había visto información y tenía mucho interés en poder estar aquí. Gledah informacija za Bulgariju, imah mnogo interes da budu tuk, da vidja kakvo je. Entonces, me puse en contacto con Darin. Освен това имах контакт с Дарин. Да, директора на... Sí, el director del festival. Y le propuse venir... Домакинът, така да се каже. Домакинът. Le propuse venir a hacer este espectáculo y él aceptó encantado. Y aquí estamos. Исках да участвам и той се съгласи и сега сме тук. Господин Петков, тъй като го споменахме, директорът на Кукления театър, прави творчески работилници.
El Derin haga unos sitios donde se puede trabajar con arte. ¿Има ли в Барселона такива творчески лаборатории за усъвършенстване на млади актьори? Hay laboratorios en Barcelona donde puedes aprender arte o algo así. Bueno, actualmente no, pero había habido en el Instituto del Teatro. No видях в Института за театър. Durante bastantes años un departamento para títeres y marionetas. ¿Para? Títeres y marionetas, son, bueno, ajá, para marionetas. Където се правиха кукли и марионетки. Y de ahí salieron grandes manipuladores. И там излизаха големи манипулатори. De hecho en Barcelona, en Cataluña, да ги правиш в Барселона, hay mucha gente que se dedica al teatro de marionetas. Има много хора, които се свързват с театъра на марионетки. Debido a eso. Yo no empecé con el Instituto del Teatro. Аз не започнах с... Pero sí que he dado clases como profesor en el Instituto. Но да, давал съм часове като учител в такъв институт. Куклино-театралният фестивал Пиеро е със състезателен характер. La fiesta es un concurso. Sí. Вие знаете, че трябва да се състезавате за статуетката Пиеро. Vosotros sabéis que hay algo para ganar una statueta. Какво мислите за журито? Те май не знаят за... Не знаете ли, че трябва да има жури? ¿Sabéis que se gana algo de ese concurso? Sé que es un festival competitivo, pero no sé ni el premio ni... No, de hecho, no venimos para... con intención de que nuestra recompensa sea el premio. Не са дошли заради наградата. Nuestra recompensa real es ver que nuestro trabajo también gusta en Stara Zagora y, por tanto, en Bulgaria. Тяхната истинска цел е да видят, че наистина ще се хареса представлението им в Стара Загора. И esa es nuestra mayor recompensa. И това е най-важното, заради това сме тук. Luego, el jurado del festival. Освен това, начин на фестивала, това, което се прави в него. Tiene un trabajo muy difícil. Има много трудна работа, за да го постигнеш. Porque hay muchos espectáculos y muy buenos. Защото има много спектакли, които са много добри. Y ellos dirán quién merece cada premio. И те казват кой ще спечели наградата. Въпреки че тази статуетка Пиеро не е вашата цел тук, в смисъл вие не сте дошли да я вземете, аз ви я пожелавам и ви благодаря за това участие в телевизия Загора. Ага. Коя от двете ще го преведе? Тя. Ивет? Може ли да повторя? Въпреки че наградата Пиеро, статуетката Пиеро не е тяхната цел. El premio Pierrot, но на всяка цена имам предвид. No es vuestro caso. Аз ви я пожелавам да спечелите. Ganar, pero ella os, И да я отнесете в Барселона. Ella os da suerte para ganar y para que... Muchas gracias. Това всъщност е наградата на фестивала Пиеро, статуетката Пиеро. Въпреки че вие не мечтаете чак толкова много за нея, аз ви я пожелавам и ви благодаря за това участие в телевизия Загора. Благодаря за покана, за приятата покана. Gracias que estáis aquí y ojalá ganáis. За мен беше удоволствие вие да бъдете мои гости. Благодаря. Благодаря и аз. Muchas gracias. Госпожи и господа, това беше всичко от нас за тази седмица. Красив уикенд от мен. Ще се видим отново в понеделник.